Добър вечер. Започва денят на ЕР. Аз съм Ганиела Ангелова. В следващите 60 минути с продуцента Таня Харизанова сме акцентирали върху актуалните теми от днес. Как прокуратурата и МВР да работят в синхрон, говори заместник-председателят на БСП Атанас Зафиров. Възобновяваме разговорите с Газпром. Спирането на авансовите плащания добро решение ли е? Питаме Румен Овчаров. Каналджиите и служителите на МВР, които участват в схемата за милиарди. Може ли да бъде разбита, коментар от бившия директор на Националната следствена служба Бойко Найденов. Слави Трифонов иска референдум за президентска република. Коментар от политолозите професор Румяна Коларова и Слави Василев. Време е да започваме. Колко висока е цената на корупцията и кой ще поеме отговорността за смъртта на двамата полицаи, загинали докато изпълняват служебния си дълг, говори заместник-председателят на БСП Атанас Зафиров. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, здравейте. Господин Зафиров, винаги тичаме след събития. Ти казваме, това трябваше да се промени, това трябваше да се промени. Знаем за това от години и си мълчим. Да, позволете ми първо да изкажа моите най-искрени съболезнования към семействата и близките на загиналите полицаи. Съжаление, този инцидент е една зловеща илюстрация на безсилието на държавата вече много години да се справи с каналджийството, с корупцията в системата на МВР, с разхищението на държавни средства, защото, ако позволите да припомня, изграждането на това така наречено защитно съоръжение се превърна в един от най-скъпите инфраструктурни проекти въобще в историята на страната. Там, припомням, че бяха похарчени близо 200 милиона лева, над 200 милиона с допълнителни доплащания, за да бъде то днес в този си вид, в който е и който позволява безпрепятственото проникване на огромни групи от мигрантски маси на територията на страната. За две минути каза министър Демерджиев, че може да се премине. Така е, аз лично съм, не веднъж съм ходил на стената, на оградата и с очите си съм виждал какви са пораженията от времето, от природата върху това недобре построено съоръжение. Така и не намери отговор въпроса кой е отговорен за прехосването на тези средства, кой ще поеме отговорност за това, че това съоръжение на практика не изпълнява никаква роля и никаква функция, или хайде да кажем почти никаква. Разбира се, проблемите там са комплексни. Припомням само, че в 46-то Народно събрание бяха отделени допълнително над 1 000 000 – 1 200 000 за поддържането на съоръжението. Аз нямам представа как точно са разходвани, но слушайки вчера обясненията на ресорните отговорни лица, чух същите констатации, каквито бяха преди една година и каквито бяха и преди няколко години. Нарушена цялост на съоръжението, проникнала растителност, липса на подходяща комуникация и пътища до съоръжението. Всичко това се отнесено към вчерашния инцидент. Още веднъж потвърждава тая констатация, че това е илюстрация наистина на безсилието на държавата. Жалко за тези български полицаи. И аз още един път изразявам най-искрено съжаление. Има ли кой да спре тази корупционна практика? Защото и министъра го каза днес. Няма как да стане без да им се помогне от органите на реда. В случая гранични полицаи. Първо, ако трябва да бъде решен този въпрос, държавата трябва да мобилизира всичките си усилия. Няма да стане без помощта на армията. Много пъти сме казвали, че армията задължително трябва да се включи в охраната на държавната граница. Преди две народни събрания беше изчислено, че около 4 200 000 лева на месец би струвало това за разполагане на 1050 души личен състав и 145 единици техника. Беше преценено, че това е достатъчно, за да бъде задържан един и по-сериозен мигрантски натиск. После, по необясними за мен причини, армията беше изтеглена или бяха оставени незначително количество военнослужащи и личен състав. Изтеглена е към този момент и сега разбрахме, отново ще работят заедно полиция и армия. Ма след като се е случило вече, след като минават паричните потоци. Така е, тук обаче също трябва да се отбележи, че като че ли се пращат недостатъчно обучени за тази цел военнослужащи. Сега ли, господин Зафиров? Ами сега предстои да видим точно. Сухопътни войски, аз това разбрах. Сухопътни войски, но нека да видим дали ще бъдат от специалните сили или просто ще бъдат пратени там и ни момчета, които ще се чудят точно каква функция да изпълняват. Въобще въпросите са много,
държавата трябва да демонстрира повече воля и повече решимост. И не случайно и в нашата програма, в предизборната ни програма, в раздел Вътрешна сигурност и обществен ред, категорично ясно сме записали пълно ликвидиране на каналджийските канали в страната, чрез създаване на съвместни екипи от МВР и ДАНС в партньорство с службите, специалните служби от Европейския съюз. Има ли как да се минимизира? Това наистина е бизнес за милиарди. Трудно би се свил напълно. Но поне да има контрол. Защото когато минават толкова големи парични потоци, и тук може би става въпрос за местна власт. Знаем ли? Пак казвам, в сътрудничество. Пак казвам, много е важна темата тук с борбата с корупцията. В обществото стана ясно, че няма как подобно масово явление. Ето вчера имаше, пак тичаме, казвате след събитите, вчера имаше хайка в София. Откриха стотици буквално мигранти. Най-вероятно за повечето от тях се е знаело къде са, основно в района Бистрица концентрирани. Не трябва се допуска да стане такъв инцидент, за да може държавата да се активира и да покаже, че има воля да се справи с този проблем. Няма да стане без разрушаване на схемите, без бъркане в раната. Сега дава се едно обяснение, че всичко това става на някакво средно ниво такова на сътрудничество, но аз смятам, че без сериозни протекции такъв канал. Ето ви един пример. Този автобус, който се оказва, че е бракуван с фалшиви номера, е закупен от Хасково, доколкото разбирам. Точно така. Катастрофира в Бургас. Как този автобус се е придвижал до Бургас, как се е движил по републиканската пътна мрежа с фалшиви номера, с бракувана рама и така нататък. Това са въпроси, които те първо ще намират отговор, но този път да има наистина наказан. С вас говорихме, че армията трябва и тя да помага, но е много важно кои хора ще бъдат изпратени. Нали? За това 2 години, поне отговаряше генерал-майор Явор Матеев, да. Специални части. Бригадата, специални сили. И той беше оттеглен. Сега нищо не се говори за този отряд. 68 ли беше? Бригадата, специални сили в Пловдив е най-подготвеното за такъв тип операции, подразделения на българската армия, така че те трябва наистина да се включат активно в съвместното патрулиране и охрана на държавната граница, заедно с силите на МВР. Защо как може да си позволим 15 годишен трафикант да шофира, без да бъде спрян толкова километри? Още един въпрос, който благодарение на сравнително либералното българско законодателство, най-вероятно няма да получи съответстващото му съвъзмездие. Но тук държа да кажа все пак, че за страните, откъдето идват тези мигранти, 15 години съвсем не е дете. Не са малко случаите, когато на тази възраст тези момчета вече са с поняколко убийства зад гърба си. Те са на практика войници, не малка част от тях. Така че тук в случая деликатен е въпросът, но аз не бих изваждал на преден план възрастта на извършителя, а по-скоро тежестта на извършеното от него престъпление и смятам, че той трябва да понесе изключително тежко наказание. Чухте какво казах от прокуратурата? До 10 години, между 3 и 10 години, именно защото е на 15 години. За съжаление, такива са императивите на българското законодателство, но може би тук трябва да се помисли за някакви допълнителни такива поправки в закона, които да касаят особено тежки престъпления, каквото е това. Смятате, че става въпрос за предумишлено убийство ли? Ами видно е от кадрите, които изтекаха, че на практика автобуса не направи никакъв опит да няма спирачен път. Да отбие. Да, няма спирачен път и е видимо, че полицаите просто бяха убити. Господин Зафиров, ние оставаме с впечатлението, че институциите не си говорят. Ето днес за проблем почухме призива МВР и прокуратурата да работят заедно. Какво се случва, например, в бежанските центрове? Там разбрахме, че този въпрос на 15 годишен младеж непрекъснато изчезва за 2-3 дни и дори никой не може да му наложи наказание, именно защото пак се връщаме до неговата възраст. Което означава, че няма контрол в цялата държава. Това също е въпрос, който многократно сме повдигали. Имаше и изнесено заседание на Комисията за контрол на специалните служби в един от бежанските центрове. Това, което видяхме, наистина беше притеснително като картина. Дано сега, макар и по такъв зловещ повод, държавата наистина да си влезе истински в ролята. Ще се справим ли с този мигрантски натиск? Защото разбрахме, че между 500 и 1000 души на ден преминават нелегално.
Имаме такава информация. Аз имам опасение, че бройката е значително по-голяма. От тези 1000 души нелегално преминаващи? Бройката е значително по-голяма. Свидетели сме в момента на един наистина изключително засилен мигрантски трафик, но държавата има лостови механизми. Има разработени сценарии, има разработени разчети. Не случайно ви казах и цифрите и стойностите, които бяха нужни за пълноценното включване на българската армия в процеса. Сега но да бъдат обучени хора, казвате, да не са просто. Да, и да се отделят малко средства, защото тези пари ги няма в бюджета на армията. Откъде ще дойдат тези пари? Това е друг един въпрос. Не, те ще се вземат, но те се вземат от някой друго перо и обикновено се вземат от парите за бойна подготовка, която и без това не е достатъчно добре бюджетирана. И тогава се получава двоен проблем. Хем не решаваме проблемите на границата, хем намаляваме способностите на българските въоръжени сили, което съгласете се неприемливо. Господин Зафиров, доволни ли сте от решението на служебния кабинет да се разговаря с Газпром? Сега чакваме отговор от Газпром. Малко по-късно с господин Овчаров ще задълбаем в темата, но все пак един коментар от вас. Това е наша позиция още от края на март и началото на април, че преговорите трябва да бъдат подновени. Още повече, че ние имаме и действащ договор в момента и смятам, че няма пречки или поне така твърдят експертите той да бъде продължен, да бъде продължено неговото изпълнение, тъй като елементарната сметка показва, че една трета от необходимите количества просто няма от газ за страната, няма откъде да дойдат на този етап. Така че няма нищо по-логично от това да се обърнем към единствения възможен доставчик. Тук не би трябвало да има геополитика, тук трябва да има защита на националните интереси, защита на бизнеса, защото ако искаме да има социална политика, за каквато основно пледираме ние от Българската социалистическа партия, трябва да има и работещ бизнес, който да генерира доходи. Българският бизнес в момента е изправен пред изпитание. И това не е просто някакво хрумване на някой, а това е желанието на близо 80% от българските предприятия, които формират и огромната част от българския брутен вътрешен продукт, да имат достъп до евтина суровина, което би им позволило да оцелеят в тежките пазарна ситуация. Стига Газпром да се съгласи на условията, но за това по-късно. Каква предизборна кампания очаквате? Аз мога да кажа каква кампания ще водим ние. Ние ще водим позитивна кампания с силни послания. Така основен акцент в нашата кампания ще бъдат постиженията, които постигнахме в тези 6 месеца като участници в това управление. Основно и преди всичко, разбира се, в социалния вектор. И това, което не успяхме да свършим, но сме заложили в нашата програма с надежда то да бъде продължено. Кои привиждате политически партии като ваши партньори? След 2 октомври с кои бихте разговаряли? Защото ето сега за Газпром вие сте категорични. Пък Демократична България ще организират протести, нали? Разбрахте, много по-мащабни от газовите ми. Демократична България в момента са в предизборна ситуация и говорят на езика на своите избиратели, така че разбираем от това тяхно поведение. За сметка на това пък в продължаване промяната виждаме един напредък по отношение на темата, едно преосмислене и в голяма степен доближаване до нашите позиции. А по-лесно ми е да ви отговоря с кои не бихме говорили, с кои не бихме си партнирали. Това са безспорно ГЕРБ и Движението за права и свободи. Но в крайна сметка нека видим какво ще бъде разпределението на политическите сили. Тогава ще се допитаме до нашите партийни членове и те ще ни кажат с кой продължаваме. То сложно изглежда това мнозинство, почти нереално дори. Едно е ясно, че ще има коалиционна България, дълги години още ще бъде управлявана от коалиционни правителства. Труден ще бъде наистина формата, но аз се надявам, че реформаторското така наречено мнозинство или мнозинството, което заложи в основата на своите програма, разграждането на модела ГЕРБ, ще може да продължи с тази си битка. А как ви изглежда тази идея на Слави Трифонов, референдум за президентска република? И това е, как да ви кажа, своеобразен за мен е вик на бесилие, форма на бесилие, виждайки, че най-вероятно няма да успеят да влязат в парламент. Сега за пореден път се опитват да разбият, образно казано, цялата политическа картина.
Това не е изненада, защото поведението на Има такъв народ от последните три парламента следваше една определена логика, именно нарушението. Днеска това прозвуча и в изказването на господин Трифонов. Той пак говореше за рушение, за разбиване. Не съм убеден обаче, че българското общество иска да слуша точно такъв тип послание. Против, в момента трябва да говорим за мостове, за градеж. А на всичкото отгоре и подобен референдум няма как да бъде ефективен, тъй като е противоконституционен и няма как да бъде успешен. А и нещо повече, господин Трифонов каза, ние ще бъдем гарант на българските граждани за изпълнението на решенията на един такъв референдум. Няма как да бъдат гарант по две прости причини. Най-вероятно няма да бъда в парламента, а и видяхме и какъв гарант бяха на резултатите от предишния референдум, на който подведаха немалка част. Да не би да търсят президентска протекция. Да, това може би трябваше да бъде и последния аргумент, че по този начин най-вероятно се прави опит да се спечелят симпатии от друго едно място. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Благодаря. Атанас Зафиров пред Деня Тунер. Сега следват рекламите. Ви останете с нас. Thank you.